Сега отиваме към Румен Бахов. Видео на стадо безстопанствени коне, които посред бял ден се разхождат по булевард Андрей Ляпчев, предизвика сериозна дискусия в столичния квартал Дървеница. Някои от хората смятат, че животните са опасни, други твърдят, че са полезни за обучение по биология на децата. Нагледно. Бяла кобила насочва конете да пресичат. Ето това се вижда. През пешеходна пътека, това прави голямо впечатление, Румен Бахов от месеци следи разходките на стадото, което ежедневно се смесва с трафика по булевард Андрей Ляпчев и ще ни каже, продължават ли освен на пешеходна пътека да се обучават, пресичайки скоро и на светофар, очаквам на зелено да минават. Само добро утро. Добро утро, Лора и Вики. Добро утро. Така според мен ще изглежда един достоен за уважение общински ловец на коне. Общински каубой. Такъв има в Дупница. Уважаеми зрители, има официален щат на територията на община Дупница. Георги, който е общински ловец, аз ще бъда Румен. Общинския ловец на коне в Дървеница. В смисъл ще бъда дървенишкия каубой. Звучи като на шега, обаче работата отива да става съвсем сериозна. Сега в начало ще ви моля да пуснем един клип, за да видите колко чинно и почтено стадо коне се смесват с трафика по булевард Ляпчев. Късен следобед, квартал Дървеница. Волни коне обикалят по улиците. И се смесват с трафика по булевард Андрей Ляпчев. Автомобилите нямат друг избор, освен търпеливо да изчакат преминаването на стадото. Водени от породиста кобила, животните пресичат през близката пешеходна пътека и продължават по пътя си. Да, трафика по булевард Ляпчев и в момента е оживен. За съжаление, обаче няма сила, която да спре стадото коне, което волно се разхожда из квартала. И както казах, група ентусиазирани майки, към които изпитвам огромно уважение, смятат, че конете трябва да продължат да се разхожат, защото по този начин, както и вие казахте, компенсират пропуските в часовете по биология. Тук съм поканил господин Румен Дунев, известен автомобилен състезател и автоексперт. Доброто, господин Дунев. Добро утро. Карал съм и тези симпатични младежи, които също карат мотор. Искам да ви питам, ако вие карате по Ляпчев вашия мотор и стадо коне изкочат на пътя ви, каква би била предполагаемата хипотеза? Ами моторите са шумни и това прави животните така непредсказуеми, тъй като те се плашат и вече техните действия стават непредвидими. И проблема е не само когато се движат мотори, също има голям проблем, когато с автомобил се удари такова високо животно, крава, кон, така нататък, защото автомобилът чупи неговите крака и буквално неговата маса се изсипва вътре, затиска шофьора и 90% от катастрофите, предизвикани с такива едри животни, завършват с смърт. Доктор Людмил Светков, добро утро, докторе. Доктор Людмил Светков от областната ветеринарна служба, Българска агенция за безопасност на храните. Докторе, областна, извинявайте, аз малко като стане дума София, за коней, София град и винаги се превъзбуждам в хубава смисъл на думата. Докторе, извинявайте, нали не е нормално стадо коне всеки ден? Ето вижте трафика по Ляпчев. Какъв е? Да. Разбира се, че не е нормално свободни животни да се движат по улиците извън определените места за паша и извън местата, където се отглеждат. Извън местата, където се отглеждат. Добро утро. Добро утро. Вие? Някъде съм във виждала. Меле? Да. Сериозно ли го? Сериозно. Чакайте, че съм с закуски и ще ви наруша красотата тук на интериора. Много ви благодаря, много снимава. Доктор, извинявайте, но от уважение към дамата, която е хорила за баня си Айран, тя ме е виждала някъде. Аз пък тук многократно, уважаеми зрители, съм виждал стадо коне. Да. Тук сме на Ляпчев и Зелена поляна. Казах ви, че не е нормално свободни животни се движат по улиците извън местата, където се отглеждат или местата, където е определено за тяхната паша. Ма тук сме на центъра на София. Почти да е широкия център. Мисля, че не е нормално. Значи, Закона за ветеринарно-медицинската дейност има един член 133,
точка 7, която каза, че кметовете на общините са длъжни да не допускат свободно движение на животни по улиците. Да, докторе, наистина, да. И аз съм категорично за тази наредба. Оказва се, че това стадо коне е идентифицирано, той има съответните опознавателни знаци, марки или каквото и да е. Ако някой, уважаеми колеги, блъсне един от тези коне и не дай се Боже загине, неговите близки пък ще знаят точно кой номер кон е станал причина за... Значи, животните, които... въпросните животни, за които става въпрос, са идентифицирани съгласно европейското и българското законодателство. Имат... Те са много странни, ако не идентифицирани са и по европейското законодателство и се разхожат по ляпче. Това вече е грижа на самия стопанин, за което той ще бъде санкциониран, и грижа на общинското ръководство. Да. Района. Доктор Светков, вече има наложен акт от 500 лева, господа, на собственика на тези коне, но всъщност, вие като се карате мотора и ви скочи коне, какво ще ви се случи? Добро утро, първо на зрители. Да, добро утро. Да. Вариантите са няколко. Или да паднем, или да стари по-голяма беля, защото когато ми излезе кон и нямам никаква видимост и натисна рязко спирачките, може мотора да подхлъзне. Всичко може да стане. Дано да не става. Дано да не става. И да се реши този проблем. Вие какво мислите? Нищо добро не може да очакваме да се случи, когато излезе животно, особено неочаквано в градска среда. Не съм очаквал в европейска столица да ми излезе кон. Не мога да го очаквам това. Точно така. Сега, 500... Моля? Имаме решение. То е? Ние сме предложили от доста време да се създаде единен контролен орган и всички такива абсурди и казуси по пътя да бъдат обръщани към този орган. Много ви благодаря. Благодаря, господин Тунев, на другите ми събеседници, доктор Людмил Цветков. Аз съм нови общински каубой. Дали конете всъщност от тук ще продължат да минават, предстои да разберем. Разговарях с управата на район Студентски. Оттам категорично ме упълномощиха да заявя, че всъщност първият наложен акт от 500 лева няма да бъде последен, ако конете продължават да минават от тук. И глоби на собственика ще бъдат налагани до момента, до който той в крайна сметка не се вземе в ръце и не затвори стадото, където му е мястото. А иначе искрено се надявам, че днес всички, които минават по Ляпчев на кръстовището с Зелена поляна, няма да имат никаква среща с стадо безстопанствени коне. Да, като е ясен собственик, иначе е възможно да има санкциониран. Иначе това няма как да се случи.